Здравейте, приятели! За първи път ще направя информация относно новия месец февруари, така, писмено. Няма да бъде, ще бъде под формата на видеозапис, в който ще се опитам да разкажа най-важните тенденции, които ще се случат през новия месец и малко информация за всеки зодиакален знак или за всяко слънчице в зодиака. Първо ще започна с информация относно Плутон. Ще започна от най-бавната до към най-бързата планета. Плутон, знаете, от 18 ноември 2024 година навлезе окончателно в знак Водолей. Избрала съм като транзитна карта средата на месец февруари, за да имам поглед от началото до края на месеца. И месец февруари, гледайки средата, Плутон вече се намира във втория градус на знак Водолей. Като цяло Плутон има намерение да се занимава с родените в първите 5 дни въздушни знаци Близнак, Везни и знак Водолей. Той ще се занимава с приоритетите на родените в първите 5 дни на тези въздушни знаци, като разглежда техните нови цели в живота им. Няма конкретна информация за месец февруари. Това е може би драстична такава информация за цялата нова 2025 година. Плутон няма да навлиза в ретроградна фаза февруари, няма да излиза от такава, така че за него толкова. Отиваме към следващата по-бързина планетка. Това е Нептун. И Нептун в момента се намира на 28 градуса в знак Риби. Нептун е планета, която има бавно движение от общите планети и тя ще остане във водите на знак Риби до 30 март. Така че февруари ще продължи да бъде в знак Риби. Няма да навлиза в ретроградно движение, няма да излиза от такова. Като цяло ще носи вдъхновение и ще комуникира основно с хората, които са родени в последните 5 дни на водните знаци Рак, Скорпион и Риби. Това не е нищо ново за тях, това не е бърза планета, за да окаже някакво генерално въздействие. Може би ще носи вдъхновение, ще носи някаква творческа нагласа, но драстично няма да оказва никакво конкретно влияние с хората, родени в последните 5 дни на водните знаци. Продължавам нататъка с планетата Уран, която е важно да се каже, че тя най-накрая след 6-месечно обратно ретроградно движение сега се отправя особено осезаемо след 5 февруари, защото тя в началото на февруари излиза от ретроградно движение, но е стационарна известно време, не се движи и от 5 февруари вече започва своето директно движение в Телец. В Телец ще бъде до 10 юли и до тогава ще носи промени и движение, нови неща на всички родени в последните 10 дни деви, козирози и телци. При тях ще има раздвижване по теми и по неща, които те са започнали, но нямат развитие. Ще носят промени, новости, запознанства и развиване на всичко това, което те вече са започнали. Така че Уран от февруари месец, значително от 5 февруари, започва движение в техните дела и новости ще им носи февруари месец. Но това, пак казвам, са последните 10 дни родени телци, деви и козирози. Следващата важна планетка е планетката Сатурн. Сатурн се намира от вече година и половина в знак Риби. Тя е излязла извън ретроградно движение. Сатурн ще се движи февруари месец между 17 и 20 градус на знак Риби. Няма да влиза в ретроградно движение, няма да навлиза в такова. Тя ще се занимава с хората, родени основно във втора декада. Занимава означава, че ще им помага да структурират своите задачи,
да променят приоритетите си, ако има такава нужда, и ще ги предизвиква да структурират нови цели и да правят някакви нови неща с своето ежедневие. Може би ще им поставя нови цели. Това ще прави с родените във втора декада, отново раци, рибки и скорпиони с водните знаци. Относно Юпитер. Юпитер също излиза от ретроградно движение месец февруари и ще се отправи на разходка в знак Близнаци. Това ще съживи и ще донесе много нова енергия на родените във втора декада, в датите между 1 и 10 на знаците Близнак, знак Везни и Водолейте. На тези три знака, тъй като те са въздушни знаци, ще донесе най-накрая исканото раздвижване в техния живот, в нещата, които те очакват да получат отговори. Ще имат възможност за пътувания, отново за запознанства, за някакви хубави преживявания и хубави емоции. Късмет е планетата планетата Юпитер. Тя носи късмет, носи движение, носи резултати. И това могат да го очакват в февруари конкретно родените във втора декада, а до края на месец март до 10 юни и родените в трета декада, Водолей, Везни и Близнаци. Марс е една планета, която така измъчва Земята и всички жители на нашата планета от декември месец поради нейното ретроградно движение, особено от януари, когато Марс навлезе ретрограден в знак Рак. Откакто тя е в Рак, общо взето така носи липса на енергия по принцип на планетата, но особено на всички рачета, всички скорпиончета и всички рибки. Така че Марс трябва да го наблюдаваме и с радост забелязваме, че той след 25 февруари, да, за съжаление в края на месеца, но тогава той излиза от своето ретроградно движение и навлиза в директно такова, някъде след 28 февруари, тъй като 25, 26 и 27 февруари така отбелязва преход от ретроградно, стационарно към директно движение и също в тези 3 дни няма движение, няма енергия на Земята, но след това, нищо че е в края на месеца, трябва с радост да отбележим, че Марс напуска ретроградните си окови и се оказва в директно движение. Това, разбира се, веднага ще донесе движение и бизнес успехи, бизнес напредък на всички водни знаци Скорпион, Рак и Риби. Това е при него като информация до края на февруари. Интересна е информацията на Меркурий. Меркурий вече е в Водолей и той до 15 февруари, до 14, ако не се лъжа конкретно, ще се намира в знак Водолей. Това е голяма радост, информационен поток, сбъдване на мечти и успех невероятен в преговори, в разговори, в комуникация на всички въздушни знаци, които са близнаците, везните и водолеите. При тях, ако не друго, ще има голям пренос на информация, успех в преговорите и разбирателство и в личен, и в професионален план. След средата на месеца Меркурий започва пътуване в знак Риби. В знак Риби ще остане до края на месеца и, разбира се, ще зарадва отново всички водни знаци. Значи водните знаци могат да очакват добри новини, лекота и повече спокойствие и късмет, напредък в делата си във втората половина, защото тях ще ги зарадва и Сатурн, и Меркурий, и Марс, който ще тръгне ретрограден в края на февруари, ще излезе от ретроградната си фаза и ще настъпи в директно движение. Така и Венера, много важна планета, тя носи любов, носи разбирателство, носи вдъхновение и финансови успехи.
Тя ще бъде в Овена. Тя след 3 февруари ще настъпи в знак Овен и ще бъде през целия месец в знак Овен до 10 градус на Венера. Това ще донесе пък много хубави емоции и напредък на всички огнени знаци. Това са лъвовете, овните и стрелците. Момент само да погледна Венера. Дали наистина, да, тя ще бъде в Овен от 4 февруари до края на февруари ще бъде в Овен. Така че основно ще помогне на хората, родени в огнени знаци в първите 10 дни на тях. Ако те отдавна така са в застой или очакват някакво развитие, очакват енергия, значителна енергия ще донесе, бизнес развитие и финансови постъпления, така че хората, родени в първите 10 дни на огнените знаци, могат да се радват, защото Венера ще им помогне. Фазите на Луната, пълнолуние, очаква се на 12 февруари на 24 градуса в знак Лъв. Това пълнолуние, знаете, при пълнолуние Луната и Слънцето са в конфликт, те застават един срещу други като небесни тела и така има известен конфликт между техните приоритети. Като на Земята това се усеща като напрежение, усеща се като желание да приключа, да сложа край на нещо и най-накрая да затворя нечия врата или за нас врата, свързана с някакви задачи, грижи или ангажименти. Това пълнолуние директно ще се отрази на родените на 11, 12 и 13 февруари, май, август и ноември. Тези хора в дните около пълнолунието, 11, 12 и 13 февруари, могат да се сблъскат с някакви недоразумения или конфликти с хора около тях. Ще помоля хората, родени на тези дати, да бъдат търпеливи, да избягват влизане в конфликти, да избягват провокации и наистина да не взимат никакви важни решения около тези дни, около пълнолунието. Неговата дата е 12, казвам ден преди самото пълнолуние и ден след самото пълнолуние. Следваща дата имаме на новолунието, което ще се случи на 28 февруари в 2 часа 44 минути в 9 градуса на знак Риби. Това новолуние ще се отрази на родените на 28, 27 също, но това са февруари, юни, там имаме края на юни са рачетата и 27-28 октомври, това са скорпиончета, родени в тези дати. Тези хора обаче ще имат възможност да сбъднат свои мечти, които са свързани с отключване на творчески таланти с енергията на знак Риби. Забележете, че имаме коридор на затъмнение, който се отваря на 14 март и приключва на... Тук имаме на 29 март. Имаме тук един малък коридор на затъмнение, който започва март месец. Февруари нямаме, но все пак виждам в момента списък с фазите на Луната и така да ви подготвя между 14 и 29 март. Имаме един коридор на затъмнение, за който ще говоря доста по-подробно в статии. Но казвам, че февруари е от към енергия на Луната и от към отключване на кармични събития е спокоен. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да съм била полезна и се надявам този начин на поднасяне на информация да ви е полезен и да ви харесва. Ще бъда щастлива, ако дадете и обратна връзка под видеото. Благодаря за вниманието и ви желая един щастлив, изпълнен със здраве и с хубави емоции и радости нов месец февруари.